Добре дошли в новият влог. Ние сме в Банско, ще караме ски, екипирали сме се, станахме сутринта да си оправим. Приготвили сме си чай, термосчета, носим си раничка и по някое време така да си спрем, си представям на пистите. Общо взето е около 9:30 и малко така би било хубаво да станем по-рано другия път. Коланче. Но съжалявам. Но все пак сме на почивка. Ние вчера доста късно пристигнахме, честно казано. Така че е нормално да не можем да станем в 6. Както и да е, отиваме сега да си вземем нещо да хапнем. След това трябва да си купим ски карти. И аз нямам ръкавици. Тая година съм с нов екип. Предния ми беше с черно долнище и така нататък, бях с черни ръкавици. Сега съм цялата с светло и тези ръкавици вече не ми отиват. Кевлецка история, какво да ви кажа. И отиваме сега да си избера и ръкавици. Нямам и очила, и каска също. И тук маска отпред. Така че, да, сега ще видим магазинче да си купя ръкавички. И тук ще закусваме. Лучката помага на жените тук. Карвам багажите. Аз съм си избрала бестселърът Баница Сицилия. А лучката си е взел... не, всъщност не, чакайте сега. Моето е Сицилия, неговото е бестселъра. Тартуфо се казва. С моцарела и трюфел. Ето е баницата ни. Това е с трюфела. А моята, даже не съм много сигурна какво има. Виждам отгоре е риба и вътре мисля, че има домаче и пак моцарелки и такива сирена. Тук съм си поръчала капучино, между другото имаше даже и кокосова захар. Така, закусихме, беше вкусна баницата, между другото доста голяма порция. Решила съм да ви казвам кое колко струва, да си направите сметка, всъщност колко е скъпо в Банско, да разберем. Сега, за 2 парчета баница, едно лате и едно еспресо сме дали 25 евро, което за баница. Парчета бяха наистина много големи, да. Просто, нали, като се замислиш, естествено, нашият мозък веднага ги преобръща в левове, 50 лева, че си оставил за 2 парчета баница, нали, малко в повечко ти идва. И така, общо взето, оле, пътя е затворен. Май е затворен, чакай да видим. Ще разберем. Пътят наистина беше затворен. Казаха, че няма никакви места нагоре на паркинга и освен това надолу по пътя 1 км с предните коли, така че няма да се качим оттам. Утре трябва да отидем по-рано. Утре, да, може би ще трябва по-раничко да ходим. Сега отиваме долу да си вземем карти и реално долу ще се качим до Бандаришка поляна. Дойдохме да си вземем карти, решихме да караме половин ден и около 40 на минутки някъде тук се разхождахме. Влязохме и в магазин да си купим мотор за закуска неща, защото ако пак се бавим толкова много време да ходим по закуски, пак ще трябва да караме от обяд. Така че, да, утре ще се закусим в апартамента. Друго, което не ви казах тук за цените, ние не плащаме, нали, тук в пане. Картите, сега за половин ден ще видя колко са, ние ще вземем студентски. Аз си наточих ските, между другото, който го интересува, 20 евро струва. И общо взето Лъчо си взе под наем ски, обувки, щеки за 3 дни. Не сме ги платили, ще видим в неделя всъщност колко струва да си наемаш и ски. Така, това е общо взето. Купих си едни ръкавички, които не са точно за ски, обаче си отиват на екипа ми. Да. Очила си купих. И там дадах към колко дадах? 50 евро, което не е кой знае какво за такива неща, ама те не са някакви маркови. Просто аз си имах хубави, но заради екипировката се налага да ги сменя. И така, чакаме сега за билети да вземем и се нареждаме вече и на опашката да се качваме на лифт. Вече сме на Бандаришка поляна, стегнахме обувките и ще слагаме и ските. Доста е добре времето за сега.
Ще видим обаче горе, виждаме се мъгливо, надявам се да не ни е много студено. Аз нямам маска за лицето, така че това малко ме притеснява. Но поне якото ми е високо и пукаво. Ще стане ясно. Качихме се тук на едни по-зеленички писти и сега ще позагреем малко, очката си оправя обувките. Почна да вали сняг. Готина картинка е като цяло. Чайната. Да не измръзнеш, егермайстърче една глътка. Чайче. Много добре. Топ сме. Схемата е нова. Решихме да се качим сега с колата горе до Бандеришка, да видим, надявам се да има места за спиране. Вчера малко полукъсняхме, бяхме на една механа, тъй като има едни наши познати тук в Банско. И сега и с тях някъде ще се срещнем. В принцип се разбрахме горе, те ще се качват отдолу от кабинковия лифт. Ще видим кой по-бързо ще мине. И така, вчера си бяхме взели едни карти, които можеш седно да си ги зареждаш и да си вземеш онлайн за деня. Но нещо, не знам, не се справихме. Не, че не сме се справили, просто системата... Да, системата нещо не даде. Пише, че няма налични карти в продажба. Добре, да, справихме се реално, но нямаше налични карти в продажба. И затова сега ще си купим просто отгоре, както вчера. И днес ще караме цял ден. Мислим да седнем по някое време да обядваме. Има едно много готино местенце и пътуваме. Да обядваме, заведението се казва 180, поръчахме си пици, между другото почти на всички маси хората си поръчали пица и решихме, че явно е хубаво. Като цяло на мен се ядеше паста, но имаше някакви много странни измислени и сега ще видим дали е хубаво. Се качваме на 2530 метра. Идваме горе, има доста голяма опашка тук. Но бавно, по-бавно се придвижваме. В момента сме най-горе. Върх Тоторка просто е много, много, много красиво. Сега ще ви покажа. Бая си е студенчко на лифта, обаче тук се пече и слънчице. И сега и като се пуснем ще се загреем, обаче е много красиво. Точно една минутка, ето е тук, се пускаше един човек. Ама не знам къде. Да, слязоха вече. Ето там. Уникално е. Наистина уникално. Седнахме да пием малко чайче и след малко вече ще си ходим, защото искаме да си починем и ще ходим на ресторант. Тръгваме вече. За днес приключихме с карането. За обяд сме дали 60 евро, 2 пици, една вода и едно кафе. Пиците не са нещо уникално, не си представите. Общо взето нямаше сигурно някакво нещо за ядене под 20 евро. Да. Айде, сигурно, добре, под 15 евро нямаше нещо, което е за ядене. Общо взето, да. Чай после пихме. Чая беше колко? 7 евро беше. 2 чая с мед, 7 евро. Нали, като не си представете, че е примерно... Просто е пакет, че не е да кажеш каничка,
Да, буквално е пакетче, поне да беше някаква смес от билки на така сканчка, както ти го дават. Или е примерно готов вече сварен чай да ти сипеш в чаша, просто пакетче. Както и да е, да. За карти, колко сме дали? Аз съм 100... Не знам колко евро да. Сега тъкмо минахме и през бариерата, от която дойдохме и си взехме билетче. 13 евро ни е и паркинга за днес. Като цяло има и опция да си оставиш долу колата и да се качиш с шатъл до тук. Или направо отдолу да изчакаш сутринта да си хванеш кабинковият лифт и да се качиш така догоре, но башките са много големи долу. Ние хванахме късмет, се качвам се до тук с колата днес, защото доста рано тръгнахме. 8:10 вече бяхме по пътя, може би след около 20 минути по-късно, даже 15, нашите приятели ги бяха спрели долу и чакаха 2 часа, за да се качат догоре. Така че много добре трябва да си прецените, ако идвате, кой вариант да изберете. Ние, честно казано, май препоръчваме този, да станете рано и 8 часа просто трябва да сте тръгнали нагоре. Спряхме тук на един междинен път, оттам с ските се пускаме до Бандеришка поляна и оттам си купихме карти. Така че за нас този вариант беше много бърз. За карти сме чакали не повече от 20 минути. Така че е окей. А долу наистина се чака много. Препоръчваме си този път. Вчера, реално като карахме, се качихме отдолу. Но ние карахме от обяд и от 12:30 нямаше никой. И карахме петък нямаше. Да, и плюс това беше петък от обяд, нали, повечето хора, имаше пак, нали, хора, но повечето идват вече и събота. И наистина беше най-голямата лудница днес. Но като цяло, станете си по-рано и се качете по пътя. Мерих приятелчета. Тези кучета са тук колични, мисля. Просто явно чиповете им са такива като каишки. Така си мисля. Тя не съм на 100% сигурна. И бяха се качили на нашия етаж. Не знам, някой беше качил и цял след обяд лаят. Явно искаха да излязат, обаче не могат. И стояха в коридора няколко часа и сега като излизаме, ги изкарахме. Той има и още двечки, ама те заминаха на някъде. Нямам представа на къде. Бяхме в ресторант Стефанус. Ние друг път сме ходили. Това е един гръцки ресторант и е доста вкусно там. Хапнахме си една ципура. Аз ядох ризото с кариди. Изпихме по чаша вино. Тиквички си взехме. И сме платили към 50 и няколко 60 евро. Да, което е много добре. Ние за обяда, който беше нищо буквално, не сме пили, сме дали 60 евро. А тук беше, мисля, към 55-6, нещо такова. Дойдохме на друг ресторант при нашите приятели да си хапнем по едно десерче и си тръгваме. Това ми е аутфитът за днес, с една рокличка съм. И така, много е приятно тук, сега ще ви покажа. Наистина много добре. Другия път ще дойдем. И днес се събудихме с дъжд. Ските отпадат за днес, така или иначе по принцип се чудихме да караме, тъй като ще ни чака после път. Натоварихме багажите, в момента сме на една зарядна станция, малко трябва да заредим. Отиваме да хапнем и след това... какво става тук музиката? Диджия. И след това отиваме на терме да направим едно спа. Ще си починем малко там и после потегляме. Сега чакаме едни наши приятели и те да стигнат до място, където ще хапнем. Чакаме да ходим на едни гироси. Казаха, че били много вкусни. И от тук отиваме. Ето ги гиросите. Като чуете гироси, си представете нещо супер обикновено, пък това е много готино. Мочка, вкусен ли е? Супер. Добре, това е фреш от портокал в чаша от бира.
Да. Арианче и това и после ще ви кажа и колко плати. Стейшън. Много добре, одобряваме напълно. Много е готино вътре, много приятничко и гирсите бяха топ. Планът с Терме се провали. Отидохме до там, каза се, че има някаква супер огромна опашка, която трябваше да чакаме половин час. Вътре явно е голяма блъсканица, не знам. То е много голямо, ама все пак. И ни препратиха в Гранд Хотел Банско. Тук е обновено спато. Не сме идвали до сега. Между другото, много е добре. Нали, Терме е една идея по-голямо, но и тук е добре. 45 евро сме платили на човек за 4 часа, плюс бюфет. Ще хапнем после. И за да ходим обаче на бюфета, трябваше да си вземем и халати, които бяха и по 8 евро. Така че, да. Общо взето, харесва ни за сега. Сега ще пообиколим и ще видим. Взели сме си просеко, носи на лодката и кафенце и отиваме към басейните. Взела съм си рибка. Това е акула. Не знам дали наистина е акула. Надявам се. Малко краставичка и ориз или паста. Ще видим кое от двете ще ми хареса повече. И това общо взето ще си хапнем. Имаме още малко време в спато и теглям. Ето тук и десертчета там. Има страшна баклава, между другото. Много добра. Вътре има два басейна. Има парни бани, джакузита, тук стаи за релакс. Като цяло има всичко, което го има реално и в Терме, само че една идея по-малко. Общо взето.